Повече от радост очи, за протегнатите за прегръдка ръце. За тези баби и за нас, техните внучета, всеки ден е бабин ден. Тръгнала малкото градче, срещнала Марияна, с руси коси момче. Добре, Марияна, казала русото момче. Добре, Марияна, дай ми това перце. Ана Марияна, хванала шапката с перце. Смяла се Марияна, смяла се от сърце. Повикване с едно внуче. След това е Мария Иванова, баба на постоянно разположение за две внучета. Следва Ганка Станкова, баба на постоянно разположение с две внучета. И Николинка Проданова, баба на повикване с едно внуче. Това е отбора на бабите, който днес ще се състезава в много сериозни спортни игри с отбора на внуците. Божидара от отбора на внуците, Деница, Таню и Никола. След като ви запознахме с отбора, имаме една изненада за двата отбора. Заповядайте отбора на бабите от тази страна. Виждате ли, тук в страни сме ви закачили имената на 3 държави, а от другата страна сме ви закачили имената, ето тук горе, ето тук, така, имената на другите 3 държави. Както ви направи впечатление, освен че октомври е много топъл месец, в читалищния салон е още по-топло, защото то е облечено от паната на Николинка Проданова. Виждате, нямаме вече свободно място, това е църквата на тези пана. А тук в средата се намират националните флагови на 6 държави, основателки на Европейския съюз. Първата загадка за двата отбора, който не влиза в тяхните състезателни игри. Всеки от отбора, първо даваме предимство на отбора на внуците, да вземе държавата и да я постави срещу националния флаг, като каже от какви цветове се стои. Таня, ти ли искаш да започнеш? Какво имаш? Германия. Къде е Германия? Така. От какви цветове се стои държавата? От черно, червено и жълто. Благодаря, точно така. След това другата държава. Кой ще представи? Дени, ти на кого ще сложиш? Това е националния флаг на Франция. Цветовете му са тъмно синьо, бяло и червено. Благодаря. И Ники? Аз имам Люксембург. Люксембург. Къде е Люксембург? Браво. Люксембург се състои от червено, бяло и светло синьо. Благодаря. Децата си ги научили държавите. А сега да видим, ето, уважаемо отбор, ето тук горе на това се намират. Ники, ти ли започни, а да полека. Значи, Ники ги знам. Ама въпреки всичко, Кажи ще ти се да. сложа на Нидерландия. А какво е Нидерландия? Я да видим. Нидерландия е червено, бяло и тъмно. Благодарим. Ганя, заповядай. Ганя, ти ли? Италия. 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 Така. Зелено. Бяло, червено. Благодаря. Точно така. И Мария, на кого ще сложи? На Белгия. На Белгия. Да видим къде остана Белгия. Така. Белгия, черни, Жълто. червено. Благодарим. Благодарим на двата отбора. Добре сте си научили много. Трябва да имате
двата отбора. Чудесно! Таню, върви! Така, Наблюдавайте движенията. Да чуем децата какво правят. Айде, обърнете се. Кажете какво направиха бабите. Обърнете се, кажете на публиката. Първо какво направиха? Какво беше първото действие? Разбрахте ли? Трябва да откъснат какво? Учето. А там правиха кога какво правиха? Тяват и глада. И момичетата правиха. Нека гледай там какво се подаде. Така, готови ли сте? Браво на отбора! Така, хайде да чуем бабите какво правят. Четата е просто да показно, че е съществувало такова. Мотовилка. Задачата на двата отбора е да си намотаят колбенката. Готови? Так, намотавайте. Бабите много бързо, бе. Вижте, трябва да... давай на другия, давай на следващия. в която нашия център е партньор на читалище Дружба. Ние вече си сътрудничаме много години, може би повечето от вас не познават. Днешното събитие е част от нашата годишна програма и е посветено на 2012 година, която беше обявена от Европейската комисия за Европейска година на активното остаряване и солидарността на поколенията. Искам да благодаря на Красимира Абърнен и нейния екип, както и на участниците на втори Б клас от училище Константин Константинов за това, че се съгласиха и направихме това чудесно шоу. Надявам се всички са забавляващи. Благодаря ви от сърце и желая ви всичко най-хубаво.